The voice you selected does not support this language. Please click the upper right corner to switch to another Днес ще ви voice. покажа как правя лучник. За тестото ни трябва една чайна чаша и половина хладка вода. Едно пакетче мая, суха, може и с половин купче обикновена мая. За да се активира, добавяме малко брашно и малко захар. Разтъркваме. И оставяме за 10 на минутки да се активира. През това време може да си нарежем лука. Към брашното и водата към водичката с маята си прибавяме една супена лъжица кисело мляко, една супена лъжица олио, и започваме да добавяме брашно. Като аз ще отмеря колко брашно ще сложа до тесто. До тук съм сложила 350 грама и е време да сменя бакалката с шпателка. Сега в случая аз ще добавя сол предварително, тъй като моята сол е на зърна на морска сол, не смляна, и да може да се разтвори от топлината. След като минат около 5 минути и омекне хубаво лука, може да махнем капака, тъй като вече е полуготов, да може да се изпари водичката. И през това време да се подготвим поправките. Аз слагам червен пипер, черен пипер, чубрица, куркумата я слагам за цвят и полезност, тъй като с черния пипер е много полезна за организма. По никакъв начин не променя вкуса на ястието, дава по-приятен цвят.
Към края на пърженето на лукът добавяме подправките. Разбъркваме. И дозапържваме до изпаряване на всичката водичка. След което ще оформим лучника в тавата и ще го оставим още малко да втаса. Ето как изглежда напълно готовата смес. Виждате? Няма водичка вече. Чува се вкус. Чува се звук на пържене, защото е само на мазнина и е добила много приятен цвят и аромат. На дъното на тавата слагаме олио, размазваме го добре, обилно количество, както виждате, за да не залепне тестото. Тестото ни е втасано доста. Сипваме го и премесваме съвсем леко, за да оформим. След като оформим тъпка, взимаме точилката и точим на кръг. Прехвърляме в тавата. И премахваме излишното тесто. Това тесто ще използваме за похлопаче. Сипваме си сместа. Разпределяме. Обръщаме си тестото. Като после краят на тавата ще я почистя с мокра кухненска салфетка, мокра обикновена салфетка, каквото намерите под ръка. Сега ще си оформя копачето или капачето и ще оставя да почине тестото още малко. Включвам фурната.
когато загрее, вкарвам да се пече, като преди това намазвам с едно яйце хубаво и може малко мазнина в яйцето, разбитото да сложа за блясък. Абсолютно може да надупчим няколко места. И оставам да си почине. Тази кърпа я ползвам за тесто, затова ползвам нея. Оставям за 15 минутки да втаса, докато загрее фурната. Сега ще намажем лучника с яйце и олио, след което ще го изпечем във фурната на около 180 градуса, горен и долен релтан. По желание може да користим учника с някакви семена, сам малко семе, кой каквито обичам и има налични вкъщи. Аз в случая ще сложа един микс от семена, за да стане по-апетитен и полезен. Ето моите, които имам в момента. Те съдържат мъчовидови семки, само чия, маково семе, не чия маково семе, ледено семе кафяво и жълто, бяло черенцо сам. И това е. Поръсвам се. Разбира се, че може и без тях. Става достатъчно красиво и вкусно. Виждате как се нагибнал тасъл. И слагаме сградата фурна да се изпече. Изваждаме готовия лучник. Напръскваме с малко вода. Съвсем малко капчици, докато още гореща. И покриваме с кърпа да се запуши за 10-15 минутки.